Родриго де Пол. Страхотно подаване, отличен контрол на Алварес! Ето това е! Един човек трябва, който просто да смени ритъма. Един човек, който с прострелно подаване да разбие защитата на Канада. И всичко става с лекота. Просто овладяването на Хулиан Алварес бе от друга планета. Забележете паса на Родриго де Пол. Феноменален наистина, но докосването на Алварес оставя реагира, а завършващия удар бе това, което много нападатели демонстрират между краката на вратаря. Всички се чудят защо не се стрелят другаде, ами защото там вратарите са най-уязвими и Крепол го доказа в този момент. Един от тримата най-впечатляващи футболисти. Тук за Аржентина бързо изпълнен тъч от страна на Анхел Ди Мария. Меси, подаване в наказателното поле, де Пол и за да върне отново към Меси. Лошо изчистена топка! 2-0 за Аржентина! Енцо Фернандес е на път да прати Аржентина на финал. Без особени затруднения. Казахме си в началото на това второ полувреме. Аржентина поведе на Канада в първия матч в 49-та минута. Сега малко след нейното изтичане вкарва втори гол. Тук обаче можем да го имаме отменено попадение. Защо?